Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващото приключение на Human Fall Flat. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази игра, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате и промокодът HEX19 за 10% отстъпка на продукти от Озон.бг. А сега, приятно гледане! Брат, стимърта поря! Не, разкари се, ужас! Не ми развали постройката! Нищо не съм развалил. Пипаш нещо, махни се. О, брат, заклещих се тука. Брат, не пипай нищо, изчезвай. Ама аз не заклещих. Той пусна, бе, брат, ама направих купчината като хората, бе. Е, съжравам. Оле-ле. Каква та кръв, бе? Това, това лава, е лава. Бе. Мале, ние в момента май сме в вулкан. Ох, аз падам. Не, това не може да е вулкан. Ми, не. Не знам, но изглежда страшничко. Оле-ле, мале... Е да не те охапе някой дракон по... Гери, тебе да не те охапе. Ама ни да ни играем Game of Thrones, бе, брат. Е, брат, защо па Game of Thrones? Защото там е дракон. Не, не, това пада! А лава има ли в Game of Thrones? Не сгледам. Вас, кой идва? Чакай малко, къде го направи то сейф? А, здравейте. Чакай! А, падна. Добре, а това какво е са? Брат, пусни ми ръката. Не, не, трябва да го блъснеш. Трябва да се люляш. Васко! Чакай. Имам идея, имам най-добрата идея. Не, нямаш идеи. Супер добра идея. Така, не, монстъре! А те, така. Мръдни се, пуси ми главата! Дърпай, дърпай! А те! Аре, моля ви. Аре, моля ви, ух, помогни му. Монстъре, хватам. Здопри ме. Моля ви! Айде! Айде! Мерси. Айде, аз съм мале! Пъл. Чакай, внимавай, внимавай! Това да не се щупи. Мога да внимавам. Няма да се чупи. Окей. Аз съм тези са въртящи се! Брат, крадеца в къща в Ангел! Не го бе, не мъдриш, бе. Хварам го за кръка във въздуха. О, крадец, брат, ти колко лошо скачаш, лошо ми е. Добре. Оф, паднах. Падна. А монстър, гледай го как се лежи там. Оп. Оп. Васе, чакам те да го минеш, защото няма да падна. Чакай, чакай, идва. Брат, виж допенцето ми как съм мъндърса. Много е, много е дебело. О, брат, ти ме риташ по главата! Е, какво очакваш? Пускам се. Оп. О, направи го! Пани ме за главата. Главата, главата. Айде, пускай се. Айде, бе! Ох, готово. Това е толкова яко! Ох! Ох! Брат! Защо скачаме и тримата? Брат! Гледай го, бе! Брат, защо не скочи героя? Я ме изчакайте малко. Я изчакайте. Няма да те чакам, бе. Аре, бе. Не, бе, Васе. Брат, хварахме се за ръка. Къде си? Паднах в лавата. Окей, това ми хареса. Играта не зачита хващането. Ох, я да видиме. Опа! Васе! Така. А, няма да те... Няма да ме минеш. Ще го мина преди теб, животно такова. Не, това потъна! О, не, прецакан съм от играта. Не, бляха, не пусех ме! Засекнала! Чакай, чакай, да не скачам, чакай да си отдай темата едновременно. Не, бе, крадец! Бягай, бе, очист, бе. Не, че добре. Гери, за как ще се блъсна с теб. Уи! Абе, чу! Болен очист. Имам идея къде... Васе, имам идея. Най-добрата идея. Умри. Не, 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 не. Е, това е идеята. Пусни ме, пусни ме. Ох. Айди, като много искаш да ме буташ. Не искам да те бутам, искам да се хвана с някой. Къде си? Довери ми се сега. Слушай. Не му се доверявай. Хвани ме сега ръка в ръка. Довери ми се! Хвани ме. Няма, не съм ги. Хвани ме. Айде, айде бе. Така, я да видиме сега. Кой ще ни бъде по-добре. Ето това там може би. Чакайте. Така да видим. Да. Ето така.
Айде, скачай! Оп! Така, насам. Насам. Не! Моля те! Аз съм на последното! Хора, на последното съм! Кажете ми кога да правя сейв! Прави го сега! С кого да го минем? Айде! Уху! Нали нямаше да го мина първи, бе, монстъре? Ама чакай малко, аз се боря с креца, се държим за ръчички, се опитваме двамата едновременно да го минем. Еми, така е. Опаля. Изчезвай. Ааа, ще ми сече се врата. А така. Скачаме насам. Мале. Идвате ли? Чакай, че се подхлъзнах. Идвам. Ох. Помощ, да се моля те, въгни се. Помощ. Не. Помощ. Паднах! Добре, ще се опитам да се върна. Ха-ха. Спаях. Така! Добре. Някакво се покатерих обратно. Стой, Васе! О-оу. Сега трябва да ми помогнеш. Качи се и ме издърпай. Пускай се, де. Аре, де. Брат, хвани крадеца! Давай първо ти. Брат, дет му те дърпам твой дебел тюфлек. Ами чакай, аз не съм ти виновен, че скочи назад. Еми ще скоча назад, аз като дам, трябва да напна твърде много, за да... Оп. Мале, какво ни чака напред? Плаче ми се. Оп. Не ми се пътува са пеша сам, бе, брат, скучно е. Айде, чао. Какво чао? Ела бе. Знаете ли кое е най-интересно? Още няма сейв, което значи, че ако паднем ще ни върне чак най-отдолу. Така, ме, знаете кой го върна там. А, направих сейв. Ух! Добре, отдъхнах си. Ей, тук има пазалка! Аз съм мъртъв, не съм мъртъв! Тук има пазалка! Уху! И не ми стигна засилката. Къде видяхте пазалка? Опа, ипа! Опа! Да ви чакам, бе. Айде бе! Тука съм. Бързо. Ох, а така. Човек, крадеца пак ми прави! Ох! Искам горе! Това го правя на спидрън, да си знаете. И аз ще опитам, ама малко не ми се получи. Хайде. Опа. Без много да се бавим. Уоп. Хайде пак. И още малко. Хайде, Васе, ти си. И още... Не скъдете, тук се ли гавим. Така. Направих го. И сега, за това въже, дами господа, маймуната! Брат, ти добре ли си? Кво въже? Какви петля? А, чакай. Синежива, дай го на мене! Е! Брат, това как трябва... Чакай. Знам как трябва да се скочи. Хайя! Сега ми го залюлях вече. Брат, махни се от тук. Няма па! Айде, монстъре! Как му чао, крадец! Това какво е тук? Брат, кафето, трамвай тук. Не знам. Васе, ето тук намерих път. Чакай. Идвам. Така. Да го взема ли с нас това? Ето насам. Ама, чакай да се качим. Насам. Оп. Нататък има път. Фуйка так, бич! Чакай. Монстър, ти трябва да вземеш онова там. Дето е на перката, а аз ще тръгна на другата страна, за да видя там какво има. Я да видим. Това на перката е. What? Крадеца да носи! Набуча. Лазерен меч! Къш! Ето насам има още нещо, аз ще го взема. Така. Оп. Ето го, някакъв камък. Червени камъни, нали това трябва да се. Къде трябва да го върнем това? В центъра. Мале, това сега ще е много трудно с една ръка само да се върна.
Добре, добре, добре! Направи го! Yes! Тук сме. Къде да остава меча? Меча трябва да е по средата, мисля, а двата камъка от двете страни. Секунда. И трябва да отворим голямата порта. Така. А! Какво стана? Появи се някаква лава и изчезна. Ето така, а, като ставя камъка. Да! Ууу! Монстъра, трябва ни твоя камък. Той, че тук се върти това като животно. Моя го задействах. Не, брат, ти утре си камъка ме спъна, като скочих с него, тъмън го доставя, бата и паднах в лавата си и стъркулих. Къде, какво трябва да направиш? Да сложи меча. Аз умирам като го докосна. Защото си слаб, само войните могат да го пипат. Я да бе какъв войн си. А! Така. Е, крадец! Гледи как ми... Това е моя заслуга. Ага, друг път. Знаеш, коя си играете ви, аз няма да го пипам. О, хва да му помогнем на тоя. Много брат, минах го два пъти накрая, има някаква тъпа малумна дупчица, дето няма виждам и падам в нея. О, скачаш. И ето тук също скачаш. Толкова ли е трудно? Не да, нагоре бе, не нагоре бе, не нагоре бе! Ето на този скок последно паднах. Не, стой! Опа! Застани тук. Аре бе! О, портата се отваря! Хора, това е рая! Отиваме ли? Айде за ръчичка тримата! Хванете се! Аз ще съм по средата. Стой! Обе, аз си... Монстре? Така, крадец? Ти айде! Ти нападна за врата, бе! Се тава! Аз за цицата! Айде! Към финала! Кво се случва? What? Още? А, good job, mate! Ако не ли пуснеш охото, ще ти забия, такъв филмок ще ти забия, ема тук, бе. Ами хора, това беше всичко от днешния епизод, надявам се да ви харесало, ако е така не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте, бай бай!